Flicked on by Iliev, and it's into the Spurs net. And what a moment for Lokomotiv Plovdiv. Georgi Minchev off the bench. Ивайло Иванов, удар от воля, фантастичен гол! В третата минута от минимално добавеното време Локомотив Пловдив излиза напред. Какво направи сам? Се справиха и сега могат да контратакуват. 120 секунди пък са минимално добавени към редовното време на първата част. Изстрел след това от далечно разстояние. Какво попадение! Локомотив Пловдив се връща в двубоя в края на първата част. Владимир Медвед със страхотно изпълнение от далечно разстояние остави на място Анатолий Господинов. Още веднъж, начина по който той получи топката, получи и много свободно пространство, реши да стреля